пускай. Стана, бе, човек! Майка ти кърва тата си те. Коста, хора, днеска правиме 16-та част. Коста, хора, днеска правиме 16-та част. С ето и барака. Стая барака. Стая барака сме днеска. Днеска ще правиме... този майстор го виждате. Играй се с клавиатурата ми. Играй с кейборда, с кейбе. Майка ти кърва. Стата ти... Между другото, хора, днеска ще правим ремонт на колата. Затова някои части ще ги махнем. Ама преди това, двигател още не сме го махнали, ама сме махнали една част. Искате ли да го запаля? Скейтборд! Вижте, имаме скейтборд, ама ще ни трябва. Имаме едно от две. Искате ли гледате колко ще дрифтира? Аз направо ще ударя камерата, бе. На коса. Страшно ковара. Не, спри.